на 2011 имахме толкова енергиен излишък, че решихме, че само един автомобилен бранд може да го изразходи подобаващо. Когато излязохме на пътя обаче, се оказа, че всички места в любимите ни марки и коли вече са заети от други рекламни агенции. Смяната на рекламната агенция за един бранд менеджер винаги е съпътствана с сътресения, конкурси, срещи и загуба на време. С какво можехме да ги изкушим, така че да изневерят на досегашните си партньори? Решихме да предложим нещо, което не крие в себе си никакъв риск. Безплатен тест-драйв на нашите идеи. Преобразени като краш тест дъмис, поставихме идеята си в медии с широк диапазон на действие. Единственото, което бранд менеджерите трябваше да направят, е да сканират QR-кода, да се запознаят с нашия тим и да ни заблъскат с достатъчно сериозен проблем за решаване. Не мина твърде много време в чакане. Скоро след старта предизвикахме интереса на известна автомобилна марка. С готовност очакваме и другите се включат в предизвикателство.